Orizont Cavarna. S-a instalat propagarea. Incredibil, se instalează propagarea ziua. Meter scatter momentan. E instabil între noi și București. Vai, deci îmi bagă când București să tare, când Cavarna tare. Ia uite-te. Ia uitați cum crește. На работа и затворен участък от пътя Русе Велико Търново, преди моста на река Янтра в град Бяла. Участъкът от пътя Бургас Елхово се извършва ремонт без отклоняване на движението. Vai cât de tare! Super! И Старозагорско също има стеснени участъци за продължаващия ремонт. Astea-s de toamnă, nu-s de vară, frate. Cu durată lungă. Vai cât de mare! Разградско. 38 годишно същото село с Opel Astra поради висока скорост на ляв завой загубва управлението и блъска магаришка каруца. 70-годишният каруцар е отказан в болница с опасност за живота. Минутите по-бавно в районите на училищата давайте предимство на пешеходците, децата.